Не знам. Хубаво е, иначе ли по-лошия да почваме? По-хубаво е. Обаче 200 кинта тук броца и го взимат. 200? С това само възглавницата му се вземеш. Да, замили 2. Иде такава пъти. Че чакам. Още 200 ще. Втора възглавница. Това са 400 лева, брат. Ами 2 възглавници. И един чешав. Аре, който взима, който такова. Такива аз древни не взимам. Взима, колко сте да кажеш? Казал съм си цената. Виж наши хора. Добре, ай, вие сте мои хора. 150. Чакай, не бързай. Ама ли още малко, топло. 150 лева. Турни му ги в джобата, турни му ги. Аре! Давай. Ай, вие сте мои хора. 100. Ай. Турни му в другия джоб 200 лева. Ела, иска една крава, бе. Искаш ли крава? Ще имам крава, има Теле искаш? Имам крава с теле. Пак крава капи друго не са продавал. Аре, няма да се направя пазарна, си който е такова. Айде. От сърце. Вече мога да вземете багаж. И това няма за музиката. Батко е пак хубавиш? Монка, нека вече мога. От 200 на 50 ще остава, бе. За дет едно курце с кокошката, то другите ще дойдат. Иля, махай се. Дома, отивайте, защото един път само не дава да се връща. Отивайте, нищо повече не може да връщаш. Няма място, дай! Полека. Дай, давай! Не може да ги вземе колата. Това не е един само. Ама има други коли, бе. Опа, извинявай. Който взимате по един път. Оре сваля моята петица. Един сваля някакви ми гледал. Трябваше това чак гондола. Има коли, други коли има, трябва да дам една кола, ако трябва. Един сваля клем, кирмири, мирки. Давай, че няма да приказват цяла мене. Нямам да да види той това стана по лето. Не режи някакво. Не гледам. Ай, древно, помаги мала. क्या पानी पी लेंगे? हाँ, Да. Ето пак се снима. Ето. Чакай.
Ами... Няма да кара. Дали тогава? Ще кара, как няма да кара. Няма друг човек открит. Чакай, не дай бързо да хвърлиш водата. Кажи ти. Си знаеш. Ще трябва да снимам. Готови ли сте? Дай, хвърляй. Родители, тук са вашите места. Вие давате навътре. Да? Преминавал през вековете полъх на легенда, която разказва как човек е сам във Вселената, неосъществен напълно и търсещ своята пълноценна половина, до момента, в който я срещне, открие и приеме. Дами и господа, едно ново семейство е още едно огнище на обич и доверие, още една надежда. Всички ние днес сме тук, защото двама са се открили и желаят гласно да обявят и узаконят своето щастливо единство. Драги младоженци, преди да пристъпим към подписване на акта за граждански брак е необходимо устно да потвърдите вашето съгласие пред мен като представител на община Първомай
в присъствието на законните ви свидетели, кумовете Панка Христова Христова. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Пламен Димитров Ташев? Да. Пламен Димитров Ташев, вземате ли за своя законна съпруга Панка Христова Христова? Да. Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по собствена воля и желание са решили да сключат граждански брак? Да. Пръстени селени от обич и за вярност. Нека тези пръстени бъдат символ на доверието помежду ви. И както линията на пръстена е безкрайна, така да бъде безкрайна и любовта ви. Бих искал с молитва на тебе ръце да разперя в закрила, дано те Бог винаги пази, тъй чиста, нежна и мила. Дарявам ти с бръздена живота си и нощите, и дните ти дарявам. Отварям кътчетата на душата си и цялата на теб я посвещавам. Днес, утре, завинаги. Приканвам ви заедно с кумовете да подпишете акта за граждански брак. Pani.